портокал, ягода или боровинка предпочитате вие. И не става въпрос за храна, а страхотните измивни гелове на Хималая, които са обогатени с витамин С. Витамин С помага за повишаване на естественото сияние на кожата. Този гел за лице почиства без да нарушава кожата и я хидратира, придавайки здрав и ревитализиран вид. Антиоксидантите предпазват кожата ни от уврежданията на слънцето. Незабавно подсилват и съживяват кожата, придавайки свеж вид. Деликатно отстраняват дълбоко проникналите замърсявания. И най-хубавото на тези продукти, че те са без парабени, без фталати и силикони и са дерматологично тествани. През целият месец февруари те са с минус 25% отстъпка на сайта на Хималая или в нашите магазини.